купиш ми скока. Mm-hmm. От телевизия. Конвенционална. Да. Тертипа. Изразяването. Скока. В непознатото на Ютуба. Mm-hmm. Какво реши ти да си вземеш като умение похвати от телевизията на учени до сега? 10 години, 10, 11 години. Колко ги избил? 9 години. Доста, да. Да си го вземеш в YouTube. Защо питам? Защото за мен телевизията е изтъркана. И ако вземеш оттам нещо, ми е много любопитно какво, защото всичко там ми е старо. Уменията в Adobe Premiere. Уменията е... Коптеле! Коптеле! Това е всичко на всичко. Да. Това е. Но да. Голяма част от това, което съм сега, да, е благодарение на... Нали, там учиш и много неща, които не са хубави, които да не правиш. Да, това, да, нали, пак е опит. Това пак е опит и то най-по-малко цена. Да, да, съгласен съм с теб. Така че... Това ми е много интересно. Това е нещо, което съм взимал. Но каква беше първоначалната ми логика, когато създадох канала? Даже първите няколко месеца не съм мислил как това нещо, или поне не съм действал по въпроса как това нещо да съществува финансово. Mm-hmm. Моята първоначална идея беше: ще работя няколко месеца изцяло безвъзмездно, без нищо. Да. Нула. Тогава нямаш и монетизация, нямаш нищо, започваш от нула. Така. Ще работя няколко месеца. За това, това лесно може да бъде проверено. Mm-hmm. Първият път, в който казвам Patreon. Да, в дуета. Дигата ни на участие. Четаем заедно Patreon. Е септември месец. Да, де, ама канала е започнал точно май. Да. 4 месеца по-рано. И 4 месеца аз създавам клипове с ясната идея, че това е периода, в който ще се издържам от спестяванията през годините, които се натрупа, които ми позволяват няколко месеца да работя. Просто да работя. Да. Без да знам как точно ще бъде финансирано това нещо. Да. Имах някакви идеи, ще ти обяснявам в последствие, но така или иначе, 4 месеца хората да видят как работя. А и аз самия да се развия за това, което съм си представил, да почне да се случва по начина, по който си го представя. Да се изчиства, да. Да, да се изчиства. Така че, когато на четвъртия месец кажа Patreon, вече да има какво да сложа на масата и да кажа, ето това е начина, по който работя. Да, се заявиш. Да. Това съм правил. Да. Единственият начин то да продължи да съществува е то да бъде финансирано. Да, естествено. Хубаво де, обаче аз правя и такъв тип и доста сериозни теми, биографични клипове, на които посредата някакси да спре клипа и аз да предлагам фанелка, докато разказвам историята на Дан Колов, например. Нали, просто не върви. Да. Нали, не отива. Така не отива. Или да спре и да се пусне реклама на YouTube за разнос на храни по домовете. Да, или за Торо. Прах за пране. Няма значение. Просто не отива. Аз не съм против това като цяло, но то не отива на концепцията на това, което аз правя. Това е много хубаво обяснение. Исках да те питам. Исках да кажа защо. Гледам и тениска имаш, и хубави неща имаш, и хубаво изглеждат. И тия графичните неща са перфектни, копане за тениски. Право, че си го отлепнал. И съм се чудил, но обяснението, че не отива, аз ще го кажа стилово, на жанра, съм много съгласен с теб, брат. Това наистина е така. Съгласен съм. Не отива в средата, докато говорите за педофили, да излезне реклама за детска кухничка. Имаше период, в който имах монетизация. Това беше периода между септември и... Не знам... Това беше... Имаше някакъв 3-4 месечен период, преди да ми секнат монетизацията изцяло, включително с задната дата. Да, точно така. Така че имаше период, в който клипът ми беше монетизиран и изкарваше някакви пари от YouTube. Да. В момента, в който обаче се видя, че и това не е... Ага. Особено ако са лимитирани, те получаваш... Аз мога да ти кажа колко подивам. 200 лева на месец. Да. От YouTube, да. Защото ти взимаш от целия контент. Другото, да. Да, трябва накрая, трябва да несеш, да. Така. За тези, които като теб се занимават с YouTube, знаят, че на гледанията и на интереса и на продължителността на моите клипове, ако клиповете са монетизирани, това е нас... Биха добри. Биха били много добри. Да. Да. Тия 30 минути, 25-30... Биха били доста добри, особено с природа отпред, отзад и в средата. Да, така е. И аз това исках да те питам, но ти какви реклами? Тебе не ти дават. Ти да искаш да сложиш средата да се пусне реклама на Итору. Не може. Но то пък... А според тебе защо? Те изписват защо?
Graphic violence ли е? Какъв, каква е причината? Не ти казват. Е, как бе, там като цъфеш? В един момент, просто в един... Качвам си поредния клип. Да. И това, което ми прави впечатление, викам, бах, Майкъл, аз в момент, в секундата, в който клипът е качен, ми изписва. Клипът ви беше ръчно проверен и не става за монетизация. Ръчно проверен. И това нещо получавам от този ден нататък. Като когато върна назад, абсолютно всеки клип, който е бил монетизиран до този момент, се демонетизира. Без обяснение. Клипове, които нямат нищо общо със скандално съдържание. Да. Историята на Дан Колов. Да. Някакви съвсем други биографични клипове. Да, ако питаш мене дори това с Мелиса, това, че да, той е, между другото, това, че този клип, гей също... Ето, този клип не просто е лимитиран, той е ограничен до 18 години. Aliens. Трябва да си, да, трябва да си да. Пратиш личната карта до Google, да, за да докажеш. Сега, това е клип, в който няма голта, в който не се говори за третия пол, в който не се споменава думачката COVID. Няма нищо, което да в моите очи да предизвиква, нали, това нещо. Да. И въпреки това е. Ясно е, че тази платформа, нали, има нужда от някакво преструктуриране, някаква, нали, остави го Цанов, не само Цанов. Да, да, много канали са, да, така. Много канали, много канали са така. Ма ти си сигурен, защото това, което ми казваш, че го качваш и веднага ти е ръчно проверен и страйкнат в най-елементарния начин, обяснено. Да, не може сигурен да се случи, си, практически. Че, да, бе. Сигурен си, че нямаме в Ирландия един българин, на който си показал баща му тук. Казва ли ти някой? Писах, значи, че е много логично това. Там има доста българи в Ирландия, които работят в Google. В техния офис. Еми аз принципно и много от тях работят един, на тия нива. Имам един клип Цанов срещу Google, да, YouTube, да. Терап, така, нали, таковам си ги малко, обаче то е след, то е като следствие. Да. Нали, не съм започнал аз. Не съм се само демонетизирал. Това ми звучи много съмнително, брат. Много. Писал ли си им? Писах, на коли не пиша. Ти, какво ти дава? Дава ти един чат. Дава ти един чат, обяснявам проблема, ами ще видим. Ще ви пишем. И на мен така са ми писали. Ще се съберем и ще ви пишем. И това е. Не мога да се съберат. COVID, каза се съберат. Да. Не мога да се срещам. Това ще да е, да. Аз, това ми беше интересно, брат. Това ми беше интересно. Исках на тия хора, които ще ни гледат, дори на по-малките и на по-големите, така, така. Да знаят... Ето, да, ето сега ще ти кажа. Ето това клипчето. Ето това. Да. Ние това сме нещо, тук. Да. Това нещо. Ето. Това нещо, за да се случи, което го виждаш в момента. Това нещо, за да анимация. Се случи. Да, анимация. Да, да, да. Наясно съм. Като човек от часове ще ти го опиша, защото сме го правили трима души. Този клип от 20 и колко минути са, да, е правен 110-120 часа. Всеки от клиповете, които хората ще видят, нали, които са в канала ми, да, е с не по-малко от 40 до 50 човек часа работа. Стига. Сега са повече, защото има момче, което ми помага. Да. Поздрави на Сисо. Но до момента, в който да, не се намерихме, деца вика, което, за което от не година и нещо, от края на миналата година работим заедно, да, до този момент не по-малко, т.е. когато съм правил абсолютно всичко, сам включително монтажа и от до, не по-малко от 40 часа работни за 20-30 минути крайен продукт. Дори да, с човек, който е бил много интересен, на който малко му трябва като монтаж. На да, малко не режеш много, това, точно, да, да. Дори тогава 40, една работна седмица за 20-30 минути крайен продукт. Да. Това нещо завършва събота вечер, неделя почивам, понеделник белият лист започва от нула. Много го мраза. Белият лист. Понеже говориш за бърнаут. Да, преди да, години бърнаута ми е идвал от това, че съм правил едно и също нещо с минимално творчество в него. Да. Сега бе, бърнаута ми идва от страха от белият лист. Да. Защото всеки път започва от нула. Кой да бъде гостът? Каква да бъде темата? Да. Кога да го запиша? Как да го облека? Каква да бъде музиката? На колко подчасти да го разделя? Какво да остане за Patreon? Точно. Което трябва да бъде едновременно значимо, да, същевременно хората в YouTube да не бъдат ощетени по никакъв начин, къде е границата, много как тънка, да я определя. Да. Много тънка. Всичко това започва всяка седмица. От нула, от нула. Първите няколко са окей, после почва тегавото. Вълнуваш се. Да. Първите няколко после са вълнуваш. Да.
Така че аз се определям като снайперист. Аз имам малко куршум, имам един куршум седмично. Това куршум трябва да е точно премерен, насочен и изстрелян. Има хора, които правят всеки ден клипове. Да. Киро Брейка. Да. Пускаш му камерата, почва. Утре лесна почва работа. Пак. Той е с калашника. Да. Аз да, съм да, със снайпера. Да, да, така е. Да. Факт, така е. Различни, просто различни, различни материали. Така че, хора, които искат да се занимават с това, да, нека приемат моя вариант. Mm-hmm. Да. Защото това е по-трудният вариант. Не, на, не всеки може да бъде човек, е, който му пускаш камерата и започва да говори, и това нещо е интересно и може да бъде задържи вниманието с години. Защото нали е идеята е не, да не да създадем нещо, което след два месеца вече няма да е вървежно. Да, така. Ако искаш да е вървежно, трябва да вложиш труд. Трябва да вложиш труд. Дали този труд ще бъде ресърч, дали ще бъде разследване, дали ще бъде определено обличане с монтаж. Mm-hmm. Все е труд. И както, то по-много. Да, да, и то е по-много. Така че звездната страна на гледания, харесване, това е някакъв, даже то спира и да те, да те вълнува по едно време. Да. Удоволствието от създадения продукт е първите няколко часа след създаването му, отзивите, звънят ти хора, точно така, пишат ти, нали, да, до там. Да. Срещу това имаш цяла седмица на работа, да, имаш несигурност за платформата дали ще бъде одобрено или не. Дали случайно няма нещо да... Защото разбирам да говориш, защото... Бялосалатинска тегли. Да, да, дълго беше. Да, нямаш сигурност, така че неизвестните са много. Да. И ако могат да не ползват моят вариант като скачане, защото моето беше брутално скачане, то е или става. Да. И това нещо се става нещо голямо, или... Или не става и аз трябва да се върна там, откъдето съм бил, или да продължа пътя си по някакъв друг начин. All in. Ако могат, да, моето беше all in. Ако могат да не са all in, поне в началото. Mm-hmm. Примерно, моят приятел Люто, момчето, да, което да, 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 го прави, той на трета, четвърта година, ако не се лъжа, вече напуска работа. Работа, да, това. Да, да. Ако, това е добрия вариант. Това е по-малко рисковия вариант. Да. Е, да. Когато си опрян до стената, ще правиш по-добра продукция. Такава ни е природа. Човешката природа, да, е такава. Това исках да те питам. Дали смяташ, че... Не, той има вариант. Той и според мен има вариант, нали, по другия начин. Но има ли някаква по-голяма сладкост в това? Че си all in. И че и всички мостове са изгорени, брат. И пред тебе е само мечката. Ами, аз мога да си го позволя, защото когато го направих, нали, нямам жена и деца. Но там много пъти съм се питал. Тази мечта, защото това за мен е една мечта, да, тя е много работа, да, тя ме плаши, тя ме ужасява понякога, тя ме разочарова с всичките минуси. Но това е мечта и това е да, в някакъв смисъл осъществена мечта. Но щях ли да тръгна да я гоня, колкото и да го виждам като потенциал, колкото и да си знам качествата, да, нали, поне да вярвам в тях. Ако това е залога, да си изгубиш питомното и да ходиш... За дилто, да, да. Аз не съм бил зле преди това финансово. Да, не мога, аз не мога да се оплача. Това би било лъжа да се оплача, че съм бил зле. Не съм бил зле. Бе, ти щом си го работил толкова години, значи не си бил зле. Като събереш от едното, ти от второто, от третото, да, нали, като от три работи, като събираш е добре. И в момента, в който трябва да се лишиш от това, в името на, нали, на една мечта, ако имаш жена и деца, дали бих го направил? Може би не бих. Може би добре, жена ми не това... би ми дала да го също, това, също е, това също е хубав съвет на хората, да, които са по-малки и искат да занимават. Едно, както казваш, ти да си изберат един от тия два варианта, дали да започнат като теб с един куршум, или да бъдат, или са такива, които са с каратешницата, да разберат какъв тип са. Това е доста добра идея. Да разбереш какъв тип си, то се разбира с опит. Ти си имал възможността в телевизията да изградиш себе си като личност и да започнеш да правиш, остави професионална личност, като личност, като мъж, да изградиш себе си и да започнеш да правиш това нещо с един изстрел, рискувайки да бъде с един изстрел. Джордан Питърсън, говори ли ти нещо? Не, приятел. Известен... Но аз съм слаб с имената, знаеш. Често съм гледал много неща, виждал много неща и не знам на кой си. Клиничен психиатър, който... О, не ми говори нищо! Клиничен психолог или психиатър, по-скоро психолог. Когато в Канада, любимата ни Канада, преди няколко години правят
задължително. А, ето го. Да, той ще го покажа. Той става известен, когато отказва да приеме това, че неговите студенти в университета, в който преподава. Да. Имат едно дневниче, в което... Пиши, че е Кембридж университи. Да. Или... да. Не, там не, вече това е след като новина. Е известен, да, почва да обикаля университета. До тогава, invitation, до тогава да. В Торонто. Да. В Торонто, в университета, който преподава, въвеждат следното нещо. Да. Всеки студент има право да се самоопредели като пол и като местоимение. Към пола върви ново местоимение, право, което ти изписваш, даваш го на професора, той трябва да се съобрази с това да. И така с няколко стотин студента, всеки със своето си собствено местоимение и с полово самоопределение, да си ги напише, да му го дадеш и той е длъжен да се съобрази. Ако не се съобрази с твоето местоимение, което може да е... Те някои му беха написали сър, може да е... Те искат да се... Да, като се... Някой като... Това като... ми запалвата и почва сър, и почва долу, почва да. Док ловери. Так. Съответно, от всичките преподаватели там, това беше човека, който каза, не, това е лудост. Да, и това е лудост, която е тя лоша и за самите хора, които практикуват тези си права да, и ги да. Упражняват и се опитват да ми ги наложат. То е лош път включително за тях самите, защото рано или късно и те ще са от страната на дискриминиращите. Ако тръгнем да се спускаме по тази по този улей надолу, да. Рано или късно ще се появи някой, който тях ще обвини в фобия. И тогава къде ще му излезе края? Колко пола има? Ти признаваш 30, да, ама то признава 40. Другия иска да се самоопредели 50 годишния за 7 годишна. И имаше такъв случай. Имаше такъв случай. Значи ти с различния, с четвъртия пол, ако не приемеш този, значи ти си расист. И ако тръгнеш по този път... Не му излиза края. Не му излиза края. Да, не, просто отиваме на нова форма на изкривен... Той го... Не знам защо толкова бие към комунизма, но той го нарича... Да, той го определя като нова форма такава на неокомунизъм, условно казано. И понеже той го обяснява много по-добре, отколкото аз, и да. Го обяснява и исторически, и психологически. Да. Това всъщност несъгласие с този мейнстрим, по който тръгва света, го прави известен. Да, мейнстрим е, това е лошото. Та този човек, понеже си стигаме пак до YouTube. Да. Този човек казва следното. Проблемът в момента на мъжете е, че той много използва думата отговорност. Отказва да носят отговорност. За нас? Да. Отказва да носят отговорност. Пред самите себе си и в своята книга 12 правила за живота. Първото правило е управи си леглото. Да. Управи си леглото. Започва. Нека така да ти започне ден с нещо подредено. Да. С това, че не си станал и си тако... Да. Аз съм цар и господар. Не, оправи си леглото. Второ правило. Ходи с изпъчени гърди, с изправена стойка. И почва да ти дава примери. Да. Как това, че ти си с такава стойка, вече да, прехвърля вече към мозъка ти това, че ти заемаш повече пространство. Да. Ти си открит, ни нищо не криеш. Ти си силен, ти си широк. И почва да ти дава един такива наглед, бабини съвети, брат. Ага. Които обаче облечени в правилната психология и какво седи за този символен акт на оправянето на леглото, ти дават много. Едно от тях за отговорността. Аз съм си, ако има нещо, което ме прави сравнително успешен в YouTube, това е, че нося отговорност за клиповете. И нося отговорност за тяхното създаване. От до. В началото, когато съм бил сам съм си бил шеф, но сам съм си бил и чирак. Така е. Аз да. Казвам, направи това. И много обаче по себе си. Окей. А дома. Да. И по веригата на цялата продукция, от идеята до ресърча на материала, до заснемането, до монтажа, до говоренето пред камера, всичко това нещо крие определени подводни камъни. Какво да... Дали нещо ти се развали в студиото? Сам трябва да го правя. Точно така. Да. Нещо не знам, искам някакъв ефект при монтажа, обаче не знам как да се появи. Почвам да търся в YouTube туториали. Да. Нали, и като си станеш сам чирак на себе си и като знаеш от тази малка машинка, която си изградил, всяко болче, всяка гайка, как функционира, тогава вече
А когато си наемеш човек да ти помага, това е много по-стойностно. Защото ти първо виждаш през неговите очи и второ знаеш какво е реалистично да се случи, какво може да се направи за този период от време, лимитирано време, което имаме като работа по всеки клип. Да. И да, и е, нали, не е напред, а е след мен. Само за да го сумираме накрая и да приключиме. В YouTube, въпреки демонетизацията и лимитирането, чувстваш ли се свободен повече, отколкото в конвенционалните медии? Винаги. А, как бе, брат? Винаги. Даже няма място за сравнение. Освен това, конвенционалните медии имат още един огромен минус, който ние нямаме. Аз нямам задължението всеки ден или всяка седмица да пускам нещо. Аз го правя, защото съм го приел за работа и за кауза и за смисъл на живота. Точно и така. Го правя. И успявам да се справя с това, но ако една седмица не пусна нещо, това не е краят на света. Но реално задължение нямаш. Но да. Реално, да. Докато телевизията е една гладна ламя, вратко. Да. 24/7 трябва да бълва продукция, която да е нова, да. И да е по някакъв начин интересна. И това те тласка към сваляне на качеството, защото ти, за да правиш всеки ден нещо, ти не мога да му обърнеш толкова внимание. Не мога да го пипнеш, не мога да го измислиш. Ти трябва в най-добрия случай, какво ще направиш? Ще отидеш, ще държиш микрофона пред някой чичо с власт. И ще кажеш това същото, което ще кажат и другите телевизии. Да, най-големия им успех, ако успеят да предизвикат интрига. Бойко казал нещо за премиера. Отиваме с цитата на Бойко пред премиера. Да. И сега какво ще кажете? Ага. Да, да, да. И се завърта, нали? И после пак пак при оня. Да. За да. Нали, това са класическите схеми, които, нали, раждат някакво съдържание. Но аз ги разбирам, тези хора. И в известен смисъл ги съжалявам, брат. Това са хора, които трябва да бълват продукция всеки ден. Дори да няма какво, ще го изсмукват от пръстите. Дори да не е интересно.